Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви запознаем с топ 10 факта за големия и малкия Александър. Останете до края на видеото, за да разберете една от най-интересните прояви на поведение при малките Александри и не забравяйте да харесате видеото. Хайде да започваме с фактите! Десети факт. Големите Александри живеят до 40 години, а малките 15-25 години. Девети факт. Двата пола са лесно различими. Само мъжките имат розово-черен пръстен около врата. От клюна към окото преминава черна линия. Перата на опашката са с 4-5 см по-дълги при мъжките. Осми факт. Големите Александри са с 15-20 см по-големи от малките. Седми факт. Александрите са шумни. Гласът им е много силен. За да намалите шума при Александъра, научете го да говори. Големите Александри са сравнително по-тихи от малките. Шести факт. Малките Александри са много добри летци. Летят на високо и бързо. Пети факт. Големите Александри, Alexandrine parrots, са кръстени на Александър Велики, който пръв ги е пренесъл от Азия в Европа. Четвърти факт. Когато искате да впечатлите Александър, го имитирайте. Започнете да го учите да говори с кратки думи, съдържащи звука Р. Бъдете спокойни и търпеливи. Трети факт. Синята мутация на малкия Александър е много издръжлива при по-ниски температури. Втори факт. Решетките на клетката на Александъра трябва да са по-дебели, защото Александрите имат много здрави клюнове. Също така, решетките на клетката не трябва да са много раздалечени една от друга, за да не провира Александърът главата си между тях. Първи факт. Знаете ли, че след отделянето на папагала от родителите му, той преминава през така наречения bluffing stage, период на отчуждаване? Това се случва на възраст между 4 месеца и 1 година. Тази фаза продължава от няколко дни до няколко месеца според начина на обучаване и отношението към папагала. Много папагали преминават през този период, но видове като малък Александър, ара и сенегалски папагал са по-податливи на такива състояния. Важно е да уточним, че не всички малки Александри преминават през този период и той е по-характерен за женските индивиди. През този период малкият Александър става доста агресивен и започва да хапе без причина. Поведението на малкия Александър наподобява това на бебе. Научни изследвания за отчуждаването на Александрите липсват, но има логично обяснение за това поведение. Докато бебетата проучват света около тях с опипване с ръце, Александрите правят това с човките си. За да се преодолее тази фаза от живота на Александъра, стопанинът трябва да игнорира това поведение. Но в никакъв случай папагалът не трябва да се държи само в клетката, не бива да му се вика, защото запомня поведението спрямо него и се отчуждава още повече. Стопанинът трябва да му обръща много внимание. Изисква се търпение и постоянство. Но веднъж свикнал с стопанина си, Александърът никога няма да го ухапе. Привързва се много силно. Гледахте топ 10 факта за малкия и големия Александър. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да се абонирате за канала ни, за да не пропускате новите ни видеа. Ако имате Александър, дайте в коментарите под видеото някои по-важни насоки за отглеждането им и споделете опит. Благодарим ви, че гледахте!